Картофи на Airfryer или на тиган. Да видим кой ще спечели. Слагаме картофите в Airfryера за 20 минути. И слагаме същото количество в тигана. A few moments later. Картофките вече са готови, сега да ги видим. Тези тук се правиха в доста по-малко мазнина за 20 минути, докато другите в тигана доста повече мазнина за малко по-дълго време. Нека ги тестваме. Първо, картофите от тигана. Да, сравнително доста мазни и не толкова хрупкави. Добре, нека пробваме пак. Доста хрупкаво, с много малко мазнина. Аз мисля, че имаме победител. А ти, ако искаш да го тестваш сам, разгледай в alop.bg.